Сега от кулоарите на парламента Иван Иванов от БСП. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Поканихме ви да си говорим за временната комисия, свързана с казуса Мартин Божанов, нотариуса, с това прозвище. Но искам първо да ви попитам, извън наистина темите, които сме ви подали, да бъде тема свързана с идеята на Министерство на финансите за сливането на НАП и агенция Митници. Каква е нагласата на БСП за една нова мега агенция? На първо място е изключително рисков ход. На официалната позиция на БСП ще я чуете на по-късен етап, като се запознаем с всички факти, обстоятелства, мотиви, които изложи финансовия министър. Но моето лично мнение е, че това е изключително рисков ход. И ако не са направени необходимите разчети и точни, ясни прогнози за последствията от подобно сливане, опасността държавата да бъде поставена под риск по отношение на събиране на приходи е доста голяма. Какво имате точно предвид в конкретика? Мнението ви за рисковете по отношение на това сливане и опасността за приходите? Какво може да се случи? От мотивация на служителите, от начин на работа. Изобщо структурирането на двете агенции в момента е било съвсем по различен начин. Сега да заработят под една шапка и по изключително нов модел се крие своите рискове, разбира се, но пак казвам, официалната позиция на БСП ще бъде оповестена съвсем скоро, когато направим необходимите анализи. Сега, какво се случва с временната комисия? Ясно ли ви е на вас кога ще заседава отново тази комисия? Тя имаше едно заседание миналата седмица. Вчера говорих с Гроздан Караджов, когато включихме от разстояние. Ваш колега от Има такъв народ. Той каза, изпратил съм докладна записка към председателя с конкретни лица, за които настояваме да бъдат изслушани, в това число и бившия главен прокурор Иван Гешев. Обаче ние не знаем дори кога ще е следващото заседание. Вие имате ли тази информация? Изобщо днес нещо чува ли се по темата? Според нас по-важен въпрос е какъв ще бъде резултат от тази комисия. Тя, че ще има заседание, ще има. Дали ще бъде днес, дали утре, дали другата седмица. Въпросът е дали ще се стигне до поръчителите, до тези политически фигури, които са облагодетелствали от подобни кръгове, защото мисля, че нито във вас, нито в обществото, нито в мене и изобщо пред нас като партия има съмнение, че са функционирали не един, не два и дали още функционират такива задкулисни кръгове в съдебната система. Защото ако не се стигне наистина до истинските поръчители, до тези, които са давали заповедите и тези, които са осигурявали, че дърнат подобни групи, ефектът ще бъде никакъв. Тоест, колкото и комисии да се направят, това ще бъде абсолютно без никакво значение. Защото виждаме как почват да изплуват факти, обстоятелства, които са били прикривани, крити, един знаел, друг не знаел. Това означава, че е имало известно знание в висши политически фигури за това, което случва. Въпросът е те до каква степен са били обвързани с този случай. И с другия, с Петър Петров, Еврото, защото очевидно се оказва, че има връзка. Въпросът е дали има и други такива в момента, функционират ли и така нататък. И тези въпроси дали ще бъдат разнищени. Това е най-важното. Оптимист ли сте? Усещам по-скоро песимизъм в това, че тази комисия ще има някакви резултати. И в крайна сметка обаче заседанията са важни, за да работи тази комисия, за да се изслушват хора, различни лица, които под една или друга форма имената им са изникнали някъде там в разследванията за Мартин Божанов един път, а втори път в 8-те джуджета, защото и това разследване се вдига отново на дневен ред. И крайно време, всъщност, тези две разследвания са отблизо преди 3 години и нямаме кой знае какви действия. Да не говорим, че са прекратени разни разследвания на определени лица. Оптимист или песимист сте и ще настоявате ли вие за конкретни действия по отношение на изслушване на хора? Първо, прекаленото затрупване на комисията с лица, които бъдат изслушвани, със сигурност ще затрудни нейната работа. Те трябва да бъдат така много добре филтрирани, да задават достоверна информация. В крайна сметка трябва да си даме сметката, че една парламентарна комисия не е разследващ орган. Тя може да даде необходимите заключения по отношение на бъдещи законодателни промени или да предаде данни, факти, обстоятелства, които се издобила на прокуратурата. Но
е притеснително и това, което вие казахте, че вече определени дела са прекратени, не се работи по тях. Очевидно, така видими данни за престъпление, които прокуратурата е преценила, че не е. Аз вече няколко пъти съм казал, ще го повторя и втори път. Една прокуратура, която обвини господин Борисов за Чекмедже гейт, за Барселона гейт, която обвини господин Петков за двойното гражданство, за декларациите, които той е подписвал. Сега да ни се представя, че може да доведе нещата до успешен край. Това до голяма степен поставя под съмнение изобщо ефективността на работа на тази институция. Така че искрено се надявам работа на тази комисия да не бъде поредното замитане под килима на тази неприятна история, криминална в своята същина и показваща дълбочината, в която е проникнало политическото влияние в съдебната власт. И в този ред на мисли, готови ли сте да гласувате определени законодателни промени, чрез които на практика да ви бъде позволено да боравите с допълнителна информация? Говоря за информация, която изпада в графата следствена тайна. Затова започнаха да говорят ваши колеги, че ако се наложи, ще го гласуват в пленарната зала. Каква е позицията на БСП? Защото пак да уточним, да, временна комисия за установяване на факти, обаче парламента не е разследващ орган и в някаква ситуация може да ви бъде отказан достъп до дадена информация, именно заради следствената тайна. Да, така е. Тя се отказва непрестанно. Това не е само в тази комисия, а в други времени комисии, които се опитват да стигнат до някакви изводи. Аз участвам в няколко такива и положението е идентично. Аз не участвам в тази комисия, но близо следя нейната работа и опасенията са ми, наистина, че ще бъде прикрита доста информация, която виждате тези обвинения, които се хвърлят между бившия вътрешен министър, настоящия вътрешен министър. Изобщо тази каша, която става все по-гъста и по-лепкава, цапа най-вече управляващите, но те да трябва да дадат отговори на тези въпроси. Въпросът е с законодателни промени. Можете ли да прескочите налага това препятствие? С отказ, ако разбира се, ако разбира се добре обосновани и ще постигнат необходимата цел за разкриване на обективната истина, да се стигне именно до поръчителите от тези висши политически кръгови, които са споменавани в тези журналистически разследвания и тези данни, които се изнасят от свидетели, разбира се, това би бил добър ход. И още нещо, на финала сме на нашия разговор, разбира се, ще проследим. А само ми кажете, имате ли информация кога е планирано следващото заседание или все още не е планирано? Все още нямам информация. Добре. За кога е планирано това заседание. Сега, друга тема се завърта на политическия терен. Тя не ви засяга вас като опозиция, обаче отразява управляващото мнозинство. Разбрали сте за този меморандум на Продължаваме промяната, Демократична България, а днес се очаква и отговора на ГЕРБ СДС за предложението на ППДБ, което включва 4 основни теми. Смяна на регулатори, промяна в службите, съдебна реформа и антикорупционни мерки. Ясен механизъм как управлението да се ротира на всеки 9 месеца до края на мандата. Изброявам ги набързо, няма да влизам сега в детайли, защото времето ни приключи, но отстрани като опозиция, какво мислите за този меморандум? Какво мислите за този политически ход? И каква прогноза даже бихте направили? Не като партия, а като народен представител от опозицията, ви питам. Да, и като такъв, и като представител на партия, отстрани това изглежда като един ефтин пазарлък за постове, за влияние, за власт, за пари и каквото друго се сетите. Това е просто една игра за пред публиката, за да могат да се разпределят порциите във властта. Благодаря ви много, господин Иванов, за този разговор. Продължаваме да следим какво се случва в пленарната зала. Разбира се, и да следим реакциите по всички тези въпроси. Сега да погледнем към пленарната зала, колеги.